Иран може много бързо да се оттегли от ядреното споразумение с великите сили, ако Съединените щати продължат с политиката на санкции и принуда. Това заяви във вторник иранският президент Хасан Рухани. Държавният глава коментира в реч пред народните представители на страната, че неуспехът с използването на санкциите и принудата е отвела предишните администрации на Белия дом до масата за преговори. Ако Вашингтон реши да наложи нови санкции, Иран ще реагира незабавно. Не след седмица или месец, а в рамките на часове ще се оттеглим от ядреното споразумение. Светът много ясно вижда, че Съединените щати по времето на управлението на Тръмп не спазват никакви международни споразумения и не са добри партньори или преговарящи. Освен ядрената сделка, пример е и Парижкото споразумение, както и тези с Куба или Канада. Изказването на иранският лидер идва няколко дни след като парламента гласува допълнителни 520 милиона долара за засилване на отбраната на страната. Техеран обясни, че инвестицията е необходима, за да се бори срещу авантюризма и санкциите на Вашингтон. Според местни медии, 260 милиона долара ще отидат за разработването на ракетната програма на страната и още 260 милиона за чуждестранни операции на елитните въоръжени сили, гвардейците на революцията.